Вукчуин Хаястан. Здравей, прекрасна Армения. Моето име е Миро. И тази година аз ще представя България в Осло. Щастлив съм, че мога да ви пожелая на добър час при избора на най-добрата арменска песен за най-големият европейски музикален конкурс. А нашата песен е нашето послание към вас. Усетете го. Подкрепете го. Уверявам ви в българските топли и приятелски чувства. Ще се видим скоро. Успех!